пазара в Одеса, Украйна, преди няколко дни. Ето, изобилие и опашки от хора. А ние им пращаме от парите на пенсионерите си като помощи. Пращаме им и оръжието си, защото те нямали пари горките да го купят. В Украйна наляха толкова пари, колкото България няма да види за 1000 години. А ние им даваме от залъка си. Срам и позор. Покажете видеото на пенсионери, които познавате и гласуват за Бойко, за Кирчо Корчо и за другите предатели в парламент. Да видят за какво са гласували и за къде отиват пенсиите им. Вижте какво е изобилие. И това в държава, която воюва от 2 години вече. Да,